приятели! Предлага ви една разходка в центъра на град Самоков. Самоков е град в югозападна България, намира се в Софийска област на 60 км от град София и на 10 км от курортно-туристическия комплекс Боровец. Тръгваме от Байракли джамия, мюсюлманския храм в града. Джамията е паметник на културата с национално значение. Строена е в средата на 19 век, вероятно от български майстори. Минарето е с спираловидна тухлена украса. Джамията отвън и отвътре е богато изписана с орнаменти от зографите от Самоковската школа. Отиваме до автогарата, където се намира Чадър чешма, която посреща всички гости на град Самоков. Качваме се по стълбите отново към градината и виждаме внушителната бронзова скулптура Козела. Поставен е на каменен блок в горния край на стълбището, свързващо пазара с центъра на града. Тръгваме по улица Търговска и се озоваваме пред голямата чешма или чешмата с обицата, построена през 1662 година по поръчка на управителя на султанската кухня Мехмет Ефенди. Отсреща е читалище паметник Отец Паисий 1859 година. Читалището е построено от архитект Коста Николов като театрална сграда с паметни плочи. Строителството започва през 1919 година. Пред сградата се намира паметникът на Чакър войвода, български хайдутин, действал в Рила планина. Роден в село Продановци в 1815 година. Тъй като имал големи сиви очи и особен поглед, го наричали Чакър, сив, сивоок. Историческият музей в Самоков е създаден през 1930 година като сбирка към читалище паметник Отец Паисий. Същинската сграда на музея е построена през 1940 година по проект на известния архитект Йордан Йорданов. Музеят разполага с повече от 30 000 експоната. За съжаление, в неделя не работи. Името на града е от примитивното предприятие за изчукване на добито желязо на пръти – Самков, което е производно от Самкова. Градът е най-големият в областта и е административен център на община Самоков. По данни на ГРАО към 15 март 2024 г. в града живеят 26 425 души. Дайте по един палец и се абонирайте!